Колко страшен може да бъде един лаптоп през 2025 година, до толкова, че нашия клиент да бъде върнат с неловкото обяснение: този лаптоп е специален и не може да бъде обслужен по нормалния начин. Bro, what are you talking about, man? Това е Asus ROG Strix 17, 5800H, 3060, 16 RAM. В крайна сметка, нека всъщност да видим колко е специален този лаптоп. Айде! Любимата ни визуална инспекция разкрива доста прах и косми, което ни води към заключението, че по това устройство ще има немалко работа. Започваме с премахването на долния капак и отдолу, освен прашни вентилатори, ни очаква изненада. Счупена перка на вентилатора на видеокартата. И ето сега да хвърлим поглед към страшилището от течния метал. Толкова добре липсва, че окислението е вече с лек черен нагар. Термопастата на видеокартата също е в доста критично състояние и трябва да се почисти и подмени. Няма как да не стартираме от радиаторите и медните тръби, които трябва да бъдат лъснати до заводско състояние. Ето, че новата паста и течният метал са вече нанесени заедно с новите термоподложки, за да гарантираме един перфектен топлообмен на устройството. Вижте само чисто новите вентилатори. Направо светят, а? Удряме едно почистване на корпусите и клавиатурата, забърсваме машинката и освен, че е чиста като сълза, е готова за нов и лицензиран Windows 11 Professional. Следва бърз чек на температурите в Asus Armoury Crate и нещата вече заприличват на това, което всеки геймърски лаптоп трябва да прилича: тих, хладен и производителен. Ето го Петко страшника зад мен. Готов, профилактиран, с сменени вентилатори, сменен течен метал, готов за гейминг и за пукане. Приятели, ако имате необходимост от сервизно обслужване, покупка, диагностика, съвет, билд на нов компютър или каквото и да било, PC Tech България, град Пловдив, братя Бъкстон 10, също може да посетите и нашия вебсайт, откъдето може да си изберете нещо от огромната ни гама компоненти, периферия, компютри, лаптопи и така нататък. Бъдете здрави, при необходимост чуваме се. Чао!